Знаете, добре през конференциите, преди добра Берое с Хюх Хелзинки, втори предварителен кръг на Лига Европа. Пред вас е Вайо Руданов, който също познавате. Господин Руданов, какъв мач да очакваме утре и така нагласите в отбора преди двубоя с финландците? Надявам се да стане един хубав матч, да зарадваме зрителите и публиката на стадиона в Стара Загора и пред малкия екран в България. Да не забравяме обаче, че Хик върви първенството в Финландия. 16 кръга са изиграни, докато ние имаме само два официални матча с Радник. Наистина Хик е един стойностен отбор, който има футболисти, които са минали през големи европейски градове. Опитен отбор, участва почти всяка година в турнирите на Лига Европа и доколкото си спомням, мисля, че е единственият участник от Финландия в Шампионска лига в групите. Така че срещаме един опитен отбор, който ние се надяваме да направим така, че да извлечем максимум от утрешния матч. Благодарим. Колеги, заповядайте за въпроси, всичко, което ви е интересно преди да добавя. Поручили сте достатъчно добре съперника и би ли ви изненадал с нещо според вас? Аз както казах още на пресконференцията в Радник, че ние след прибирането веднага на другия ден започнахме да разучаваме противника, защото наистина е един стойностен отбор, който има доста опитни играчи. Така че това правихме цяла седмица от връщането им от Босна и Херцеговина. Не мисля. Времето е такова каквото е. Ние не можем да си избираме да играем на приятна температура. Времето наистина е много горещо. Доколкото знам, утре го дават най-горещия ден в седмицата. Доста е неприятно не само за нас, а за всички хората, които ще дойдат на стадиона. Наистина в тази жега е много неприятно, но да се надяваме, че ние ще бъдем подготвени за времето и няма да изиграе такава роля в утрешния матч. Добре показва две различни деца в двата мача с Радник, като втория мач показва по-доброто лице. Има ли трето още по-добро? Надяваме се да има трето по-добро. Аз още на първата пресконференция казах, че ние правим един нов отбор, за което се изисква време. Който, може би, не ми вярваше на думите, когато говорех тук пред вас, видя се, че със всеки изминат ден отбора се подобрява. Така е, когато се прави един нов отбор, му е необходимо време и не се прави един отбор за един месец или за два. Необходимо е време. В този смисъл може ли да очакваме по-активно нападение в сравнение с двата мача с Радник? И все пак чувам сега, че има нови хора в нападението и японският футболист. Аз току-що казах, че ние правим един нов отбор. Така че треньорските задачи, които ние ще поставяме на футболистите, не бих желал да ги коментирам пред вас. Това си остава в съвлекалната на самите футболисти, така че утре надявам се да се представим достойно, да зарадваме феновете не само на Стара Загора, а на цяла България. Защото съм сигурен, че никой от целия треньорски щаб и футболистите не иска по-малко да се представи достойно утре, отколкото който иде. Матей Бонев. Правим нов отбор, като че ли влачим една стара слабост, отбора не може да вкара в голове от дома или играе по-трудно от дома, отколкото да вътре. Матча с Равни го показа също. Как се борите срещу тази слабост, която очевидно наследихме? С работа и с много тренировки. Това е. Единственото с тренировки и с работа. Това е единственото нещо. Аз винаги съм казал, че ние нямаме такъв голям бюджет, както имат другите отбори. Ние разполагаме с това, което имаме. Ние сме доволни от всички състезатели, които имаме. И със сигурност с нашата работа и с работата на футболистите ще успеем. От това изисква време, повтарям пак. Сотон? Чисто здравословно имаше четири играчи, които тренираха в началото на челенджа. За сега само Наско Захиров е контузен, другите всичките са окей. Надявам се утре, естествено след матча, да бъдат пак без контузии. Добър въпрос, колеги, имате ли? Господин Белов, в началото на шампионата, то е ясно, че за европейските турнири няма как и няма време, но има ли някакъв вариант все пак и търсите ли опция за атаката на нов играч? Защото господин Димитров сподели, че все пак процесът е отворен, че има шансове. Да, ние не сме спирали да търсим. Това е нашата работа, ние не се спираме да търсим.
целият тренерски щаб и което е най-доброто за Берое, за бъдещето на Берое, бъдете сигурни, че ние ще го направим. Друга въпрос, колеги. Ако нямате такива, благодаря ви, очакваме на мача. Тък му и да не се мъчите вие, че тук е страшно жен.